Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме историята на Долна Любата. Как може да е хем част от Сърбия, хем да е населено с българи. И какво е неговото положение днес? Аз съм Цеци с гласът на Валентино и ви пожелавам приятно гледане. За да разберем днешното положение на селото, трябва да се върнем с 6 века назад, когато за първи път е документирано днешното селище. Селото се споменава в Османски регистър от 1576 година. В регистър на Джелепкешани от 1576 година селото е отбелязано като част от Каза Илидже или преведено на прост свят български език, административна единица в част от днешен Кюстендил. Посочени са 4 местни жители, натоварени да доставят общо 120 овце. От 1878 до 1920 година селото е в границите на България. То е център на селска община, която е част от Изворска, а по-късно Босилеградска околия. След разформирането на последната през 1901 година, Долнолюбатска община преминава към Кюстендилска околия. През 1914 година започва Великата европейска война, или по-позната днес като Първа световна война. През 1915 година България прави ключовото решение да се включи в централните сили с надеждата да обедини и освободи всички българи под терор, но за съжаление само излиза още по-разкъсана. На 15 май 1917 година сръбска чета, водена от Коста Пекянец, напада и плячкосва селото, убива местния учител Стойо Попов. По силата на Ньойския договор от 1919 година селото е включено в пределите на кралство Югославия. През този период жителите му са подложени на насилствена асимилация и на репресии, които включват убийства. През януари 1926 година, при завръщането си от Кюстендил, където прави покупки за бъдещата си сватба, е убит местният жител Стойне Цветков. Семейството ми винаги е държало на българското ми самосъзнание. Един от най-силните разкази беше за моя прадядо Йордан. Като дете, около 10-12 години, тръгнал да прати писмо на брат си, който участвал в сръбската армия и имал семейство в Белград. По пътя бил прострелян от сръбски войници. Куршумът минал през бузите му, но останал жив. Хората не смеели да го приберат. През нощта дядо му го отнесъл в гората, скрил го в хралупа на старо дърво, запушил дупките от куршума с стари листа и 3 нощи се връщал за малко да проверява да не е изяден от някое диво животно. После го прибрали тайно у дома. Родителите му отишли на работа и оставили сестра му да го пази. Казали и, че ако сърбите дойдат, трябва да го скрие в печката, да я запали и да го затвори вътре, за да не избият цялото семейство. Накрая тяхното предупреждение се сбъднало като пророчество. Сърбите дошли, тя го скрила. Претърсили дома, но си тръгнали. Извадила го жив. След това семейството напуснало всичко и избягало в днешна България. Белегът останал за цял живот. Баба ми е разказвала как като била по-малка си играела с дупките в бузите му. През 1929 година в района на Долна Любата са закарани близо 600 арестувани българи от Босилеградско и от частите на бившата Трънска околия, окупирани от Сърбия през 1920 година. Някои източници от епохата дори определят мястото, където са задържани тези българи, като концентрационен лагер. В арестантския лагер хората са измъчвани и бити. През 1944 година Долна Любата, както и останалите села в западните покрайнини, е под българско управление.
За съжаление, както ние всички знаем, това обединение, макар и свято, не остава трайно, тъй като България пак е на губещата страна и дори след 9 септември и бойните сражения срещу Германия, България не успява да запази западните покрайнини, но дори да е била успяла, сигурно е щяла да свърши като Македония да бъде доброволно предадена на Югославия. След края на войната Долна Любата и като цяло западните покрайнини остават под сръбско владение. За жалост, не успях да намеря много информация за периода на Югославия. Само мога да предполагам, че са били подложени на така наречената кървава Коледа заради леко македонско присъствие в селото,